играем стандов мултиплеер, но аз няма да игра мултиплеер. Днес съм с моя приятел Иван отново. Здрасти. Така, Team Deathmatch ще играем. Много е готина самата игра, но... От кое да съм? Тези, ай. Това ли иска? Окей. Респаунвам се. Опа. Къде са? Стига, аз не го видях. С пищака съм още, но след малко ще сме на лъжето. Къде си, бе? Ще ме убия, аз не го видях. Знаех си. Чакайте, само си взема някакво оръжие. Не можах да си взема. Давай. Къде са? Еге. Той стреля мен. О, майко мила, стреля мен. Ето го. О, той има много готино оръжие. О, много съм добър. О, за теб. О, хедшот. О, втори хедшот, майко, много съм добър. Базикам се. Ох, той ме убива. Знах. О, направо ми залепи мозък. Окей, ето те. Пак го убих аз. Стига да тъкна да го убия. И само си намеря някакво пеше. Сега ще ги пукам, сега е пето ще ги пукам. Къде са те, ги няма нещо. Как? Еза. Така става. Са големи, като котки се деват. Стига. Ето тук има някакъв. Тук има двама. What the fuck? Ох. Аз ще ги направя и разкатах. Ето. Ето го. Ще дойда малко насам, защото се крие тоя. О, no. Еза, то с ножката ли е тръгнал? Къде бе? Не! Никой от моя тим не защитава. Нубо е голем. Аз сега е пето и аз не знам да съм тръгнал. Добре, ще взема някое друго оръжие. Например това. Чакай бе, човек. Спри се, охо. Ай го е там. Той сега ще е мой. Къде отиваш, бе? О, no. Ще ме убият малко. Кой ме уби? Аз стига. Пак същото ще цъкам.
Охо, матчът свърши. Свърши матчът. Да видим, не. Аз съм на второ място от моят отбор по килове. Вече дигам кой ранг? Първи? О. Ами, пичо, това ще бъде всичко този клип. Ще се видим в следващия клип. Чао!